оценка на коня. Но това е европейски шампион. Междувременно Дейвид вече е на 9-та позиция, но само напомня, че той влезе с 12-ти резултат в квалификациите. Така че се движи в отлично работа на Дейвид Хъдълстон. Какво мислят съдиите? Изпревари швейцарец Стариков. Да, както и го предвидихме. 13-533. Това момче и колегата му от руския отбор не тръгнаха добре в състезанието, но го коментирахме, че няма защо да потъват в някакви такива негативни чувства. По-добре е да гледат само на предследващия уред. Ето, получиха шанса, използваха го и се придвижаха нагоре. Брин Деван, това е момчето, което заемаше трето място след Стариков. Штокли на една грива. Британците в момента са майстори на коня. Имат страшно много специалисти на този уред. Поне двама актуални европейски шампион. Ето, този кръгом е много рядко изпълняван. Много е труден противоход, се казва. Изпълни много упражнение, много хубав отскок. Браво! Не трепна, най-вероятно ще заслужи медал. Имаше дени с колуки, то сериозни, но се справи. Изпълниха програмата, която бяха начертали британците. Къде е, какъв ще е медала? Това е въпросът сега. Може би все пак ще бъде след Руснака Стариков, си мисля аз. Да, съчетанието му бе много малко по-добро от това на руския гимнастик, но разликата им, аз и не обърнах внимание. 2/10 мисля, че беше разликата от предишния. Мисля, че може да го изпревари. Може да го изпревари. Не, 58-50. Разликата няма как да се случи това. Най-вероятно, двата ни много. Така че в крайна сметка изненади няма, но затова пък видяхме интересно състезание. Аз се надявам веднага след като има възможност Радина да ни даде шанс да чуем нашия репортер, да чуем Дейвид Хъдълстон. Само след секунда ще го чуем. Ще разберем окончателното класиране, напрегнато очакване. Очакване в феновете на тези момчета. Тук още е по-напрегнато. Интересни кадри ни предлагат нашите оператори и режисьорите на предаването. Наистина се поставиха съперници, показаха ни фенове и родители. Много хубава атмосферата тук за арена. Ако беше малко по-пълна, ще е още по-добре. За финалите сигурно ще се напълни. Наистина, доста се бави. Трудно има нещо да... По-добре да са прецизни. Следите една минутка. Трети бронзов медал. Бронзов медал, 2/10 отделиха швейцарца Коради от бронза, така че първо и трето място за Великобритания. Поредна титла за тази страна при юношите. Сребро за Русия. Радина, ако си с Дейвид, слушам. Да, с Дейвид съм в момента. Дейвид, честито. Ти успя да запазиш своето класиране от вчера. Как се чувстваш? Чувствам се много добре. Емоцията си беше много голяма. Радвам се, че запазих място като миналия път и се гордея с всичко това, което съм направила. Къде се чувстваше най-сигурен днес? Общо взето навсякъде. Общо взето навсякъде. На моята цел беше да си изиграя нормално и чисто. Пък, какво ще да става след това?
Добре, мерси, Боряна, отново да. Към вас. Благодаря. Той и с квалификациите каза същото, навсякъде си е бил сигурен човека. Ами нека да продължи така, по същия начин и следващите състезания му пожелаваме на Дейвид Хъдълстон. Той, както каза, и Радина запази 12-то място, което беше постигнал квалификациите. Ние се разделяме, продължава гимнастическия маратон и утре с отборно състезание при мъжете очаквани люта битка за европейските медали. В 14.30 стартираме по БНТ HD, малко по-късно по БНТ 1. От нас довиждане! Да, добре, е са фиша и предавам. Vi har er også nogle dage sammen. Така. Предавам за новините 3, 2, 1.
Българският гимнастик Дейвид Хъдълстон зае 12-то място в индивидуалния многобой при юношите на Европейското първенство по спортна гимнастика в Арена Армеец. Отлична игра на 6-те ура да позволи на 13-годишния ни представител да се справи с конкуренцията на 17-18-годишните си батковци. Втора титул за Великобритания след отборното състезание днес триумфирани Уилсън, а британският успех допълни Брин Беван, който спечели бронзов медал. Среброто е за Русия и Валентин Стариков. Утре от 14.30 е финалът с отборното състезание при мъжете, където битката отново ще бъде между Великобритания и Русия. БНТ1 и БНТ HD излъчват пряко. Amen.